Да видим сега Марица колко е предошла. О, доста е предошла. Не знам дали се вижда добре. Мисля, че се вижда вече тук. Марица толкова много е предошла, че е заляла цялата барбекю зона. Сега ще слезем по-надолу да видим. Слизаме надолу по самия бряг, по този макадам. Ето това е макадамова настилка, за да няма кал. Докъдето може до там. Явно, че наводнението е доста голямо и да, поне 60 см е, може би няма 60, но 40-50 см има там, където е оградата на Марица. Но Марица е дигнал нивото си поне с метър и нещо. Тук повече не може, не бива. Има ли вода? Има ли? Как е? Там е кално. Боре. Мамо, не се сбутуши, моля те, ела насам. Ама само... Ма всичко тук е мокро. Ама аз съм тук на тревата, тук няма... Но тя и тревата е мокра. Цялото е залято с... Всичко е наводнено. Виж, мамо, пейките, виждаш ли? Това направи залято! Боре! Така, ела насам. Ела насам, там всичко е мокро. Ми ето това е. Виж? Ела. Може не така. Така може. Искаме и тук на камъчетата. Тони, ела и тук на камъчетата. Река Марица, 4 април 2026 година. Димитровград, парк Марица, барбекю зоната. Силно наводнено.